Видяхме. Добре, сега тук ще сме One Man Army. Това ще е много дълго биене тук. Но той не ми дава да го контърна, бе. Маля на 2 хилт съм. Привет, здравейте на всички. Добре дошли в следващия епизод в нашата поредица, нашата много готина поредица на Assassin's Creed, едно с нашия приятел Алтир, който скача по покривите на хората. Оф камера, да ви спеста главоболие работи, минах в този град Акар, или както се произнася, да кажем, че е Акар. Новия отключен тук регион, богатия квартал. Отключих всичките вюпойнтове с Save Citizen, които са. Нищо друго не съм правил, само да си, нали, улесна живот сега, като снимам, директно си на тасковете и после отиваме, убиваме кой трябва. И преди епизод знам, че се телепортирахме в Дамаскус първо, там също съм го минал, но просто след Дамаскус дойдох тук и сега вместо да се телепортирам обратно до там, реших просто да го почнем от тук това директно. И следващия епизод ще е в Дамаскус, там работите, които трябва да свършим. Та да, надявам се ви пред се ви харесва и нека се залавяме за ръце днешния епизод, кой ще трябва да убием, кой ще трябва да подслушваме, да асасинейтнем, интеррогейтнем и така нататък. Запутвам се сега към първият таск, който е да асасинейтнем някой. Само че той да не би... Не е на покрива, най-вероятно е тук. Да, точно така. Ето го нашия приятел. Айде, брат, казвай. Няма да килна, спокойно. Спокойно. Richard's men are after me. 2 of them, to be exact. I was trying to strike a deal with them, but I realized that they were toying with me, so I ran away. You shall be the angel of death and collect their heads before they collect mine. When it is done, I shall tell you of the deal. Добре. You stealth assassinate all targets. 2 таргета имаме. Нека да ги асасинейтнем както си трябва подобащо. Тук има много темпари обаче. Навероятно онзи там с големия шлем. Приближаваме се елегантно. И куц, едно от 2. Отиваме при другия маняк. Не съм аз, брат, не знам какво гледаш. Да видим втория къде е сега той, да не види на покрива или от другата страна на улицата. Покрива ли си е, брат? Останавай. Нещо лагна. Его е. Его маняка. Е така, ще минем елегантно зад него. Чакаме този пич да мине, дали направи някакъв проблем случайно. Айде, лека балък. Така. Връщаме таска, да видим какво ще ни каже този приятел сега. Спокойно, бе. So now your only escape from Richard's citadel will be to climb the fortress walls. Forgive me. Добре. Трябва да се катерим, като бягаме от този маняк. Супер. Добре, отиваме към Informer Merchant Stand Destruction Challenge. Уау, това беше дълго. Видим сега какво ще иска този чалендж да правим. Тук има някакви студеви се молят, мръднете сега, пичуя, раздвижете се малко. С хванете на едно място, не дейте така. Тук обаче по-добро, като съм си разкрил всичко, отивам просто там, където трябва да ида. Алтирката пак пада мидер. Вършим си работата. Абе, комбото бе? Ей, църво. Оля, аз как да го ударя с шамар, забравих, че съм с хиден бледа. Никой не го видява, нищо. Тази сега. Последете ма да ми разсия до кое става, пичове. Така. То тук долу маняка е. Не е на покрива. Маняк. Оу, таймерче. Любимото ми е. Любимото ми е. He seeks to weaken faith in King Richard by overcharging honest citizens for poorly crafted goods. These corrupt merchants must be removed. Find their stands and destroy them. Добре, ще ги унищожим, няма да се притесняваш. Кригите, пичове. Те са на друго. Хвани го това. Хвани го този казак. Хвани го този казак. Хвани го този казак. И го фърли на там. Аре, ти тупева. Така, айде готови сме. Чиста работа. Остават ни 2 минути да се върнем. Така вече по-ми харесваш. Така вече по-ми харесваш. Мале се дараха ме нерви си. Първия път, майка ви стара. Уилям ли се казва маняка? Ще го пръсна. Добре, продължаваме напред с... Предполагам, че тук накрая ще има един замък тук. Най-вероятно така ще се движим по тасковете, така че нека тръгнем натам сега. Стигнахме обаче тук някаква заградена зона. Трябва да се промъкнем от тавана, да влезем да чуем там какво си говорят ние пичове, естествено да убием това, защото не гледа. Ние там долу, виждате ли ги, там трябва да подслушвам обаче.
Трябва първо да си обезвредим терена, където се вика. Това някакво намоля го почешам по гърба и така правилно. И първо е така са първа някакви си надолу. Без да стъпим някой крак. Така. Ага, може би от тука. Ето е така. Брат, моля се мени от друга страна. Така и да притичам. Мали, аз съм много добър, бе. I thought the fortress was closed to all. Aye, but William wishes to have repairs completed as soon as possible. It's been to our advantage. The perfect cover. It's clever. Anyway, I've finished my report and should deliver it. For once, it seems things might go our way, and not by accident. Well, the Bible does say God helps those who help themselves. Nah, it doesn't, actually. That's from one of Aesop's fables. The Bible says quite the opposite, in fact. Many passages of being patient and faithful and waiting for the Lord to decide if he wishes to assist. Well, I say we've waited long enough. You'll hear no argument from me. Very well, I'm off then. Дали си йо, брат. Овси като аз кажа. Баш насам ли можеш да дойдеш? Елегантно. Вършихме си работата, чао. Така, пакъм подгониха те, така че газ към следващия таск, който е Interrogation. Така. Това трябва да слушаме. Това това е същия от... Първият път майка правихме такова. We must rely on men who are stronger in their convictions. Men like William of Montferrat. Аре, моето момче, отиде някъде на изоставено място, да те щукам от бой. Както може да забележите, проблема с тази игра е, че вече сме Memory 4 и мислите са буквално почти еднакви. Тук има някакво нещо ново, нали, да ме накара да направя, като по-предната, къде чупих уния будки или какво са да я знам. Но главно мислите са много репетитив и това е минус, голям минус. Иначе останало... има си бъговете като всяка друга игра, но нали... Главно за историята и за геймплея много репетитив мисии има. И бързо мръзват. Аре, то маняк няма ли да ходи някъде, дето мога бия? О, брат, директно да почвам. Буквално се сбих, стой охраната там темпора ма гледа, брат. Съвсем силно си залага на... Такова е, майка. Оу, какво паркет ти вкарах? Stop! Enough! Enough! What is it you want? Gold? I've a few pieces on me. Take them. Take them and go. It's not gold I seek, but information. I know nothing. You know William. Tell me how to reach him. It's impossible. He meets with the king. And when will the king be gone? Today. But it won't help you. They're sure to argue, and then William will retire to lecture the soldiers, so it always goes. Richard berates William, William berates his men. He won't see you. I already told you. I need to see William. I never said he needs to see me. Then our business is done. Not yet, I'm afraid. There's one last thing I need from you. What is it? Чеш мир. You're alive. То маняка нищо не видя. Добре, обърнах се. Обърнах се, добре. Река ми конката с лъка. Да видим кой ще трябва да стрелям с лък. Това всъщност беше да убиваме арчери, май. Нали? Нещо такова си спомням. Его му някаква въгъла. Safety and peace, brother. Although it seems I'll be receiving neither. Serves me right, I suppose. Got a bit careless and now William sent his bowmen after me. I deal with them myself, but to be honest, I lack the skill. Would you be willing to seek them out and kill them? I might have something useful for you, were you to accept. But be careful not to let them see you. Съм careful, брат, спокойно. Да, арчери трябва да бием. Нека ги почнем. Опа, факче, намериха сега, чакайте го, бе. Колко? 14:34. Темпор факчета, добре. Селектвам из Hidden Blade и
Първия арчер е време да го сгащим. С едно раздалечение, бе. Къде е го това другия? Его. Става нещо. Как му видя, бе? Сега по-внимателно ще я карам. Така, 1 от 3. Добре. Чудесни си. Браво. Сега тук по тия дъски, набързо, его и другия. Обърнете на другата посока, прекрасно. Аре, бе, брат. Върна ли сега се обърнеш? Бързо, айде. Надясно, виж, майка ти вика. Или натам се тая. Айде, готови сме. Връщаме клещето. Без никакви проблеми, нали? Да. Ти си падал така, брат, без яма, това моля те се, умолявам, да спри. Чай, какво? Нанови ще го правя? Така, моля те, не се хвърли настрани в морето. Благодаря. От тук му е свършиш, нищо не мисля. Така, брат, готов съм. I can once more move freely through the city. Айде, In exchange готов for си, your бегай. aid, take Да не this съм map те видял. prepared. It shows where William has stationed his other archers. Most useful should you find yourself inside his fortress. Окей. Мерси. Знаем позицията на арчерите му, че то е някаква голяма фигура, че арчери да има да го пазят. И към последния квест с фокчета, които ще правим паркур явно. Видим нашия човек къде се е скрил. Его маняка. Пак 3 минути. This time, Al-Mualim did not order anything. It is just for my own pleasure that I ask you to find some Masia flags I've hidden in Richard's Аз не моля district. с мой Since плежер да I те am a loyal отрежа и да си assassin, тръгна. unlike others, I will tell you Примерно. what people are saying in Akka. It is important information. But this time, try to come back to me faster than the first time. Се опитам. Ми кажеш на къде стъпите фокчета. Ага. Няма да бъдеш бъде спокойно. Бе, трябва да си бим рекорда да разбирам. Или? Не е задължително. Посрана, тя камерата багяса, бе, брат. Добре, давай отирка. Браво, добре се справя сега, харесваш ми, нямаш някакви изблици на не знам какво е аз. На самоубиване. Така, не! Ето го единия, прояви се. Но не беше фатален, за мое голямо щастие. Иди напред, бе! А така. Ах, ти си ли го френ. Добре. Your hard work is changing my opinion of you. Here is what I know about William of Montferrat. He and Richard had a disagreement before the king left for Jaffa. Since then, Jaffa. William stays in For his Jaffa. citadel, surrounded by his army. Do you have what it takes to attack him in this protected environment? We'll see, but I am still doubtful. Мишам се, doubtful. Това е проблем, брат, смисъл. Някакво ти кажа. Вие знаете, че ние почнахме директно... Ох, майко. Ние почнахме директно с тази, което понатихме първо хайдаута да съдим с нашия човек. Ох, майко, аз съм много зле. Въобще забравих, че трябва първо там да. Нищо. Той сигурно сега ще идем и директно... Останам. И директно там ще напусне да ходим го бим то, така че всичко е точно, няма да се преценят. Стигнахме и до хайдаута. Аре, отирка, фърли се вътре, брат. Да кажем, че този човек тук сме пристигнали, че сме направили всичко. It seems you are sincere in your desire to redeem yourself. I do what I can. And sometimes you do it well. Като I сега. assume it is work that reunites us? Yes, William of Montferrat is my target. I've done as asked and armed myself with knowledge. I know what I must do to reach him. Speak, and I will judge. William's host is large and many men call him master. But he's not without enemies. He and King Richard do not see eye to eye. It's true, they've never been close. This works to my advantage. Richard's visit has upset him. Once the king has left, William will retreat into his fortress to brood. He'll be distracted. That's when I will strike. You're sure of this? As sure as I can be. And if things change, I'll adapt. Then I give you leave to go. End the life of Не сме Montferrat като that we may хамелеон, call this адаптираме city се free. винаги. Сливаме се с околността. I'll return when the deed's been done. Айде.
Тя ме губим този църво. Track after William meets with Richard. He'll be distracted by his meeting. Добре. Ще го страйкнем, няма се притесняваш, че мера там. Да, както предположих, това ще е в замък. Я скивайте от тук замък как се вижда. То пък аз паднах. Секунди само. Търка, брат, по-бързо мореца. Да видят хората замъка. Мерси. По-бързо, по-бързо. Тук арчер ли ме, че го клъснем. Оп. Да, вижте замък какво е маджестик. Чак и някакви гориси летат отгоре. Само че скоро май гарги ще летат, не гориси. Става, брат. Арляка нож. Ми викай ли, че поводявам. Оп. Коста тук е. Какво е тази музика? Какво е това нещо? Ти много шикаритетен кон имаш, бе. Oh, yes. A great favor indeed. Now our enemies will be that much stronger in their convictions. Fight that much harder. I know our enemy well. They will not be emboldened, but filled with fear. Tell me, how is it you know the intentions of our enemies so well? You who forsake the field of battle to play at politics. I did what was right, what was just. You swore an oath to uphold the work of God, William. But that is not what I see here. No, I see a man who's trampled it. Your words are most unkind, my liege. I would hope I might have earned your trust by now. You are Acre's regent, William, set to rule in my stead. How much more trust is required? Perhaps you'd like my crown. You missed the point. But this is nothing new. Much as I'd like to waste my day trading words with you, I've a war to fight. We'll have to continue this another time. Do not let me delay you then, Your Grace. Има някак стръгна. Маля ти, ако не, но яко изглежда, вече. I fear there will be no place for men like him in the new world. Send word that I wish to speak with the troops. We must ensure that everyone is doing their part. Warn them that any negligence will be severely punished. I'm in no mood to be trifled with today. Yes, my lord. The rest of you, follow me. И как трябва да се промъкнем сега въпрос? Как трябва да се промъкнем, бе? Но те ни пазят, бе, не просто... Добре, просто явно ще влезне. Добре? Сега. Опа, тук не може да минем. Махам се. Махам се, не да се притеснеш. I'm not blind, bro. Спокойно. Как ме видяхте, бе? Веднага избягах обаче, добре. Почай разкарат се да си направя кое са, може да? Пустона, бе! Вот. Аре, Макса. Така. Къде кетчъпваш, бе? Къде кетчъпваш, бе? Аре, взем. Брати, това беше най-патетик файта на света, че си казвам. Трябва там да се влезне. А то тавана му... Охо, ето го пътя, бе. Оле. Ето го пътя, откъде трябва да минем. Само трябва да биме и този мангал тук. Оле, тук не може ли го е разсинете, моля ви се. Това ги получава тук нещо. Леко, бе, брат. You will train harder and more often. If this means missing meals, missing sleep, so be it. And should you fail in these tasks, you will learn the true meaning. You're not supposed to be here. Hey, видяхме. Not let the assassin leave here alive. И то му приспа, добре, сега тук ще сме One Man Army. Защото очевидно не ми дай Assassination да бра. Не знам защо, кога трябва да ги отключа. Това ще е много дълго биене тук. Така, търка, брат. Що? Как не го оцели, бе? Ти пиян ли се, бе, пиш?
И то как изнес стана? Аре, лягай да спиш. Добре. А къде отиди тоя маняк? А, той до мене бе. Значи убивам първо него и сестра. Ма защо ме фащаш сега така? Не ми стягай. Ей, я няма ми подсягаш. Искам другия да удара, брат, не тебе. Ма той не ми дава да го контърна, бе. Маля, на 2 хилт съм. Майко на 2 хилт съм. А така. Оу! Е сега, аре, докъде... Оу! Rest now. Your schemes are at an end. Аре, лека бълък. What do you know of my work? I know that you are going to murder Richard and claim Akka for your son Conrad. For Conrad, my son is an arse, unfit to lead his host, let alone a kingdom. And Richard, the Oncino is no better, blinded as he is by faith in the insubstantial. Acre does not belong to either of them. Then who? The city belongs to its people. How can you claim to speak for the citizens? You stole their food, disciplined them without mercy, forced them into service under you. Everything I did to prepare them for the new world. Stole their food? No. I took possession so that when the lean times came, it might be rationed properly. Look around. My district is without crime, save those committed by you and your ilk. And as for the conscription, they were not being trained to fight. They were being taught the merits of order and discipline. These things are hardly evil. No matter how noble you believe your intentions, these acts are cruel and cannot continue. We'll see how sweet they are, the fruits of your labors. You do not free the cities as you believe, but rather damn them. And in the end, you'll have only yourself to blame. You who speak of good intentions. Аре, лягай спиш. Да отиваме при шефчето да напромотва и да го научавам. Той е Assassination 2. Че... Оле, час върча бямбе. Ще ми писва да не мога да ги асасинетна от 5 км на тях. Остава сега. Търка, брат. Какво направя, брат? Писи нинджуцата къде прави, же. Добре. Да, тук бърз на газ чак до хайдаута, къде... Не знам къде. Оле, то тук е затворено. Дата Сушоня ми каза, че ще е затворени тия гейтове, ще трябва... Майко ме, тази сръка как ме, ще трябва да скачам тук отгоре. Въпросът е къде ще трябва да скоча. Ага, ето тук ме. Оу, добре. Който става тази круца с едно тук, Господ здраве да му дава. Аз си ме смисля да се скрия всъщност. Айде ще се скрием пък. Те там долу пак ще ме видят, така че... То тук няма... Да, тук няма откъде да минат къде вече. Еми... Газ салтир, брат! Бърз на газ! Давай по стълбата, давай. Оба, минуал факче, перфектно. Добре, някъде към хайдаута ще се скрия. Тук сега няма смисъл да ванишвам така или иначе, пак ще ме видят. О, по-един фак виждам. Отивам си го вземем някак. Хайде, почти стигнахме до хайдаута, ето къседната сграда. Никой не гони, не знам как и защо, но съм доволен. Дай. Айде, готови сме. Айде, къде бе, бе? Бързо, къде? А, така, добре. Мисията успешна. Oh yeah. William of Montferrat is dead, and with him his plans for betrayal. You've done well keeping Akka from his hands. But why now, when the Crusaders require unity most? Could have waited. Waited for what? For Richard to return and discover his schemes? No. It was the perfect time for him to strike. Strange. I was sure he meant to take Akka for Conrad.
yet he claimed this was not his plan. You cannot trust the words of a snake, which even in death produces venom. Алтир I should получа discuss някакви... this with Al-Muallim. Yes, my friend. Make haste for Masyaf. I am sure he is eager for news. Алтир получа някакви съмнения обаче за цялата тази работа, която вършим. Таргет Ал-Муалим. Айде да се върнем, де? Fast forward. Yes, please. Пеша няма хубава, брат. Тия крака не са за един ден. Come, Altair. Speak with me a moment. Тук съм, бе. As you wish. Word has reached me of your success. You've my gratitude and that of the realm. Freeing these cities from their corrupt leaders will no doubt promote the cause of peace. Предаваш нови Can бувки, you мерси, really be нещо. so sure? The means by which men rule are reflected in their people. As you cleanse the cities of corruption, you heal the hearts and minds of those who live within. Our enemies would disagree. What do you mean? Each man I've slain has confessed strange words to me. They are without regret. Even in death they seem confident of their success. Though they do not admit it directly, there is a tie that binds them. I'm sure of it. There is a difference, Altair, between what we are told to be true and what we see to be true. Most men do not bother to make the distinction. It is simpler that way. But as an assassin, it is your nature to notice, to question. Then what is it that connects these men? Ah, but as an assassin, it is also your duty to still these thoughts and trust in your master. For there can be no true peace without order, and order requires authority. You speak in circles, Master. You commend me for being aware, then ask me not to be. Which is it? The question will be answered when you no longer need to ask it. I assume you called me here for more than just a lecture. Very well. A rank and weapon are again restored to you. 2 more leaders remain. Go and see to it that their rule is ended. Добре. Правим го, брат. Дай ми сега, какво е това? Някакъв меч с обувки. И в този меч с обувки. Ние почуваше 4 квадрата, ще имаме 2 ряда хелд, бе. Много добре. Regain balance and dodge, new ability gain sword, expertise, damage, check and press. Regain balance and dodge, ли? Мисъл? What is he doing? Я видим нашия маняк. Неговите студенти пак няма quite understand what is to fight. It seems my students do not fully understand what it is to wield a blade. Perhaps you could show them what you know. Естествено, в пръв път му молиш, брат. И за първи път идвам. А, с пей се държам. Това много удобно е. Я пак. Ще ме атакуваш ли? Къде? Оп. Добре. Опа. Това не трябваше да го правя. Съжалявам. Благодаря, така трябва да се бит. Така трябва да се бит. Добре. Ето съм туториал. Пиче, надявам се този епизод ви е харесал. Следващия оставяме следващия богат квартал в Дамаскус обаче, който там ще бием някакъв маняк. Да, надявам се този клип да ви е харесал, ако е така, лайк нагоре, ако не, лайк надолу. Абонирайте се за още и се видим в следващия епизод.